Би трябвало да бъде в Черноморец, където вчера имаме нов инцидент. Пиян мъж с тротинетка почина след катастрофата в Черноморец. 47-годишният мъж от София претърпял инцидент, след като предизвика катастрофа с лек автомобил миналия понеделник сутринта. Водачът на електрическото превозно средство не е спрял на знак стоп и се е блъснал с преминаващ автомобил. Двамата водачи са изпробвани за употреба на алкохол, като дрегерът отчел положителна проба за водача на тротинетката 2,58 промила. Мъжът отказал да бъде настанен в болница, но ден по-късно се почувствал зле и след лечение в отделение реанимация към бургаската болница почина. Сега Цеца Алексова трябва да ни разкаже малко повече. Здравей! Здравей, само да кажа, че това е втория случай след инцидент с тротинетка, който завършва фатално за един от участниците. Но в какво състояние е бил приет починалият мъж, сега ще ни каже доктор Светослав Тодоров, който е неврохирург и заместник директор на УМБАЛ Бургас. Здравейте! Здравейте! Състоянието беше коматозно, т.е. той постъпи в малките часове на денонощието в кома. Съответно бяха проведени всички образни изследвания, които доказаха наличието на мозъчен кръвоизлив, който беше евакуиран по спешност, както и мозъчни контузии. За съжаление, в последствие се развиха и белодробни осложнения и пациента загина. Колко дни преди, след инцидента всъщност той постъпва, имал ли е някакви оплаквания, какво казаха неговите близки? За по-малко от 24 часа, доколкото съм наясно, с близките не сме разговаряли. Това, което получихме като информация, че той е бил след употреба на алкохол, този инцидент, който се е случил, отказал е да бъде транспортиран към лечебно заведение и в последствие колегите го докараха в това тежко състояние. А как се е стигнал до инцидента, сега ще разберем от Пламен Николов, който е началник на пътна полиция към областната дирекция на полицията в Бургас. Здравейте! Здравейте! До инцидента се е стигнало поради неспазване на предимство от страна на водача на индивидуалното електрическо превозно средство, като не пропуска водач на автомобил по улица, която е сигнализирана като път с предимство. Установено ли е с колко километра в час е карал този човек тази тротинетка? Не е установено и няма и задължение съгласно закона за движение по пътища на индивидуалното електрическо превозно средство да притежава скоростомер. Господин Николов, станаха твърде много случаите с сблъсъци, с тротинетки. Вече имаме два случая, които завършиха фатално за управляващите тротинетки. Кажете ни, моля ви, виждаме в момента и ваши колеги, които са на централната улица в Бургас и се опитват да извършат контрол на управлението на тези превозни средства, което знаем, че е забранено в пешеходните зони. Колко са случаите на инциденти с тротинетки? Само преди това да кажа, че контролът е ежедневен и ежеседмично се провеждат акции с повече полицейски екипи. От началото на годината до момента са настъпили 32 произшествия с водачи на индивидуални електрически превозни средства. 13 от тях са на територията на град Бургас, 19 са на територията на областта. В 14 от случаите са настъпили самостоятелни пътно-транспортни произшествия с водачи на този вид превозно средство. Знаем, че трябва водачите на такива индивидуални електрически средства да са оборудвани с каски, с протектори. Колко от тях спазват това изискване? В закона за движение в пътищата е регламентирано използването на каска до 18 години. Повечето от нарушенията, между другото, са свързани с управление на индивидуално електрически превозни средства по площи, предназначени за пешеходци, както и неизползване на светоотразителни елементи през тъмната част на денонощието. Връщам се към доктор Светослав Тодоров. Доктор Тодоров, доколкото знае, голяма част от пациентите, които идват при вас в болницата, са пострадали след инцидент с тротинетка или с някакво друго превозно средство, но не са се обърнали към полицията при вас. Каква е статистиката? Видно е, че тя е различна от тази на МВР. Статистиката, и то само за инцидентите с травма на глава и гръбначен стълб, е следната. През изминалия месец юни постъпиха над 70 пациенти с травма на глава и гръбначен стълб, от които, забележете, 35 са децата, което е бройка, която е изключително притеснителна, и няма ден, в който ние да не консултираме тези пациенти, които са пострадали. И имайте предвид, пак казвам, това са неврохирургични пациенти. Доста често, когато падне или бива блъснат от това превозно средство, той получава травми по крайниците, травми на гръдния кош, травми на корема, които не влизат в тези цифри, които ви казах.
Доколкото разбрах, имате случаи, в които миналата година един малък пациент е бил опериран. Тази година се оказва, че същия малък пациент отново ви посещава с травма след такъв инцидент. За съжаление е така и тук се питаме къде е отговорността на родителите и отношението към техните деца. Изключително важно е едно дете, което е претърпяло черепно-мозъчна травма, оттам нататък да се пази от последваща такава травма. А тук се сблъскваме с не един случай, в който те се повтарят. Вие сте и общински съветник. Стана ясно, че много големи европейски градове забраниха употребата на тези лични електрически превозни средства. Какви са вариантите Общинския съвет в Бургас да приеме решения, промени в наредби, така че да се ограничи използването? Месец на сесията със сигурност ще има коментар по тази тема, защото случаите зачестяват, случаите са фатални, както сме свидетели, и трябва да вземем мерки като общество. И на финала можем ли да мислим за тотална забрана в Бургас? Тотална забрана не, но много по-сериозен контрол и по-сериозни ограничения, които да бъдат спазвани. Много благодаря за този разговор. Както разбрахте, Общинския съвет в Бургас още следващия месец ще обсъжда вариантите за ограничения и на скоростта, и на движението като цяло на електрическите превозни средства на територията на Община Бургас. Много ти благодарим, Цеца Алексова, за поредният инцидент с тротинетка, този път с фатален случай в Черноморец. Очакваме властите да вземат някакви крайни решения. Новини.